Здравейте, аз съм Duckface и това е CS! Добре. Сега сериозно играем CS. Разбира се, миналия клип беше пълно с хейтери. Ти не ставаш, ти не струваш. Аз го... Обаче, също са хейтери. Не снимам клипа, за да показвам умения. Аз го снимам, за да покажа, че мога да се забавлява човек. Така да се забавлям. Да, изчакаме да заради, че в принцип сега в сектора има проблеми с свързването. Да, вижте, даже някои играчи доста им лага. Откъв си, бе? Аз от кои съм? Окей. Значи аз съм CT, Демек двойка и там никой не ви. Ще игра повече с Дигъл, за да се науча да игра с Дигъл. Много отправен, много лошо. Там ми беха всички баш за карабината, ама нещо. Не знам, що не вземах. Окей, не ме забеляза. Дева, исках да го подмина. Мам раз в гръб да ме бият. Е така. Хедшот във въздуха докъде беше. Е, това е. Много добро, много добро. 2-6. Ооо! Дабъл. Да. Тук има някакъв. Знаех си. Видях го. Цял ден съм си вкъщи, вчера пих прекалено много водка. И днеска съм в доста добро социален, за да излизам. В смисъл, корена доста ме боли. Главата не. Знам разни лекове за управяне на махмурлък. Не действат перфектно. Само малко корена ме боли вече. Пък е 6 часа вечерта, така че... В принцип трябва да си ми минава. Щеш да ми е много кофти, ако... не се бех излекувал. Кавички излекувал. Извод. Не пий половин шише водка. The end. Фак, мраза ме убивате в гръб. Убите ме в лице. В смисъл, по-интересно ще има. Ево и това, се надур. Мисля, да я знам. Не трябваше да пия толкова много, обаче само аз и един приятел трябваше да изпим цялата водка. И я изпихме да я. Не го знам то как не се напи, защото пие всеки ден и просто е свикнал. Аз не го правя това. Не бих позволил това нещо да ми влияе толкова много, че да... О, каква е тази масова оргия, бе? 8-13 с един патлак. Това е. Забавно. Фак, искам във въздуха да ви бия по един. Майна! Да ти се серва! Бел. Ако беше терорист, ще да ти бия хедшот. Пак гръб. Тук отгоре има 100%. Как си знам? И умре. Окей. Хедшот. Няма, не можах.
Run away! Откъде бе? This is how I feel. Кучка. Аз съм Дафи Патока. Аз съм Дафи Патока. Аз съм Дък Патока. Гаря си смока. И изобщо не взимам кока. За да ми е годен сока. Епик. Да ви еба. Откъде е? Разбира се, двама на едно место. Чудех се по кой да стрелям и не стрелях по никой, е това. Фъга. То ме право лошо между другото. Ми хедшот. Пак в гръб, нали? Да вева. Между другото лагва. Това от хостера нещо ми се е бъгнало. И самия сервер лагва и ако некой ми изкочи е така изведнъж не се стрескат. Слендерман. Мамицата му е. Не обичам така бия хедшот, много е забавно. Че? Виждате? То некой го отпара преди мен. В гръб. Шо ме стреляш? Теба, дай пак в гръб. Между това е много банално, да те шибнат в гръб. Ооо! И двамата. Много яко го изяваха. Брат! Мръдни се. Убихме го. 24-31 на дед матч срещу най-големите проти. Тук нуп като мен не влиза, така че ако искате пишете хейтърски коментари. Не ми пука, че сте някакви 12-13 годишни комплексирани пишловци, дето единствения начинът им на живота е тази игра. Стават, събуждат се, няма лична хигиена и такива работи и просто седа на компютъра. И даже някой се кеф на това. И се гордее, че са такива. Да, нещо не се получава това с хедшотовете, като е кликнал. Ако го направите как трябва, за много време го убивате. Самета, дайте някакъв мап, самета кой ще бъде, да е някакъв. Смисъл си играм. Цял ден игра игри и чак ми писна и накрая познах CS, защото това не е игра, това е тъпня. Не, в смисъл играта ми готина, ама писва, сеща ли се. Не е от те игри, дет никога не писват.
Майнкрафт няма как ми писне. Никой. То все пак правят апдейт на всеки втори ден. Нищо не знаете. Да, забелязахте и затова нарочно не добих. Ще ги раздигай с нож. А дали има някакъв мод или сервер, дето има само дигъл и нож? Ако някой знае такъв сервер, да ми го даде. Окей, брат, ама аз съм с дигъл. Вижи. Смята, кое е по-силно? Снайпер или патлак? Да бе, много бе! Все па един друг ще ми бие. Това е още по-банално и от между другото. Гледайте бе! Имам 8 секунди да убия някой. Или мен да му убият. 4, 3, 2, 1. Па! За малко. Леле. Колко ми оставаше убия един хед. Леле. Жалко. Окей, това беше от мен, аз бях DuckFace, много ви харесал клипа, надявам се да не пишете много хейтърски коментари като миналия път. И да, това беше от мен, благодаря, чао!